тяхната комуна, от него наречена. Да, така, от, всъщност това е организация, да, българската организация. 125-130 българи се събират всеки път на 24 май. И как... Уважаеми зрители, 125-130 българи всяка година на 24 май се събират в Бразилия. Просто искам да акцентирам вашето внимание. И тези хора търсят връзка с България. Да, и това е само в един град. Това е само в един град. Да. И как на техните сбирки има, характерното за България, много кебабчета, много кюфтета и баница. И той каза, знаеш ли, Снежана, месото остава. Бразилия. Баницата никога не стига. Баницата винаги, винаги се изяжда. Аз тук ще те прекъсна и ще покажа на нашите зрители още един видеоматериал, в който, разговаряйки с мама Шалина, аз си позволих, просто исках да слушам този хубав български език, на който говори тя. И записвах рецепти, записвах най-различни неща, които да ми разказва как се правят. Само и само да слушам и да записвам този език, който, уверявам ви, заслужава се да бъде изучаван от филолози. Да бъде изучаван, защото това е един диалект на българите в Бесарабия, само че консервиран, запазен. Но както да е, не става дума за това. Едно от нещата, които ми разказа баба Шалина, беше как се готви баница и предлагам да го чуете и вие. Брашно, едно кило. Знаеш кой кило? Едно кило брашно. Крица. Малко су. И начишал, да. Топла. И ще го замесиш и ще го оставиш да седи, ще направиш едно кило, дава 5 топчи са и тъй. За 5 кури. 5 кури. А и ще го направиш топчи са и тъй, ще го оставиш да седи 3 часа. Трябва да седи. И го загани. Да не стане у нас кора, якото сега са натръсна, не може да са точи. И депой ще го отвориш с точилката. Ай, има за мен. И ще го намажеш с олой. С олой. А и ще го вземеш да го бръпаш. Да ги пърдам пърно на меза. Е, на една пера, коме. Матуаля. Матуаля. Мисал, един мисал. Забравя му же бил. И ще го учи един мисал и ще будиш малко прашно и тъй отгоре. И ще го наточиш. И сенък ще го вземеш да го дръпаш. Ще фърлиш и тъй отгоре на маста и се въртиш и тъй ще го дръпаш. Дорде... Не го въртя него, аз се въртя около него. Ти ще дръпиш и тъй, ще той ще дръпаш и тъй. Кой било дръпаш? И дорде са наточа, а и сенък ще смашкаш сирени. Тъй? Не, знай сирени. Как да не знам? И се ще го сипиш си отгоре и ще вземеш олой, там не се намаза с олой. Ама сиренито само тъй го напръскваш? Е, уже без тънти да има много. И това ще вземеш, ще го наточиш. Се навратите. Значи навиваш я. Се навиваш я. И моите тави, две листа гуждам. Две топчета. Ще го разточа. Много голямо става. И но какво дава? Пет. Да, пет. И се навиваш. Ще напърлиш тавата и ще го полееш пак с лой. И ще будеш да се... Олой. В Бесарабия казват олой, не казват олио. Аз затова с толкова обича. Слушах, обаче гледам, че ти си ми сложила някаква черга. Същи тия черги я такала е баба ми, да не би тя да ти от Бразилия. Да, тя ми е подарък от мама Шалин. Ще покажем ли на зрителите? Показваме я. Това е характерната черга за... В интерес наистина, аз когато съм разказвала на моите приятели в България, че баба ми е такала черги не от вълна, а от парчета парцали. Да. Ето, уважаеми зрители, за какво става дума? Става дума за една най-обикновена българска черга. Искаш ли така да си я постелям на масата да остане? Знаеш ли, това е трогателното?
Ето това. Няма смисъл да го това, показваме. Да, това, това е на португалски. Това е на португалски и тук пише. Тази черда е направена от парцали. Пелагия Вълков Карабаджак, майка на Шалина, пристигнала в Бразилия 1926 година от Бесарабия. Знаеш ли цялото, имам чувството, че историята на семейството е събрана ето в това лище, което да. На практика би трябвало да е етикет. Аз не знам, лище, не знам каква е. И това е очевидно, очевидно че това в Бразилия го знаят. Да. А да. В България не го знаят. Не. Обаче... Но това са нашите черги. Това са нашите черги, да. Но има и много неща, които те възмущават в... освен незнанието, освен това, че не познаваме тези българи, има и други неща, които те възмущават. Искам да ги споделиш. Ами да. Да. Аз се надявам това, което ме възмущава, да бъде преодоляно с времето и да бъде оправено. Виж сега, като минимум първото... ще бъде чуто. Да, поне да бъде чуто. Първото нещо, което мен много сериозно ме възмущава и се питам защо. Аз си го казах преди малко. Защо българи разговарят с българи чрез преводач? Защото не знаят български. Знаеш ли, пак в Бразилия, не знам защо хванахме Бразилия и така. Защото днес говорим за Бразилия. Днес говорим за Бразилия. В Бразилия има един Петър от село Чурек. Този Петър има 4 свои деца. Неговите деца имат 6... Село Чурек в България. Село Чурек в България е Лимпелин. Лимпелин. Неговите деца имат 6, т.е. Петър има 6 внуци, плюс своите 4 деца. Петър 1 и 10, това са 11 българи. 11 българи. Дамата, едната от дъщерите, с които контактувах, на Ивана, на Петър, виж какво хубаво име. Просто Ивана. Да. Ивана е водеща на едно кулинарно предаване. В момента се кандидатира за щатски депутат. За народен представител. За народен представител, Райна, в Бразилия. Да. И какво ме възмущава? Значи, ние вместо да се гордеем с Ивана, вместо да се гордеем с Андрея, вместо да се гордеем с Джон Атанасов и други такива българи, които наистина трябва да са нашата национална гордост, ние им искаме медицинско свидетелство за да им дадем българско гражданство по происход. Ние им искаме свидетелство за съдимост. Ами, ако Ивана е болна, това, тя по-малко ли е дъщеря на Петър от село Чурек? Не. Това е един много болезнен въпрос, с който аз ти обещавам, че ние ще се занимаваме за напред в предаването Облаче ли бяло, а и в по други начини. Има много начин да стигнеш до истината и до нещата, които да станат така, както трябва да бъдат. За съжаление, обаче, има още много малко време. Буквално една минутка има до края на предаването. Както ти обещах, ние няма да може да говорим с всички тези неща. Да. Няма да може да разкажем за, как се казваше, потомъка на българските турци. Сами. Който се изликува от българската мартиничка или поне той. Ами поне така ми каза. Да. Поне така няма да може да разкажем за българския евреин, да. Който също така си отиде от този свят, питайки за България. Също, да. И всичките тези хора са излязли от България, запазвайки в сърцето си родината. Цялата любов към България. Цялата любов към цялата България. Любов. Може би такава, каквато едва ли ние, които живеем тук, изпитваме към родината си. При тях всичко е много чисто, много истинско. За всичките тези неща ще говорим и занапред. Аз много ти благодаря за това, че участва в този разговор. Уважаеми зрители, днес не можахме да се чуем с вас на живо. Ще ви кажа откровено защо. Защото притеснявах се, че разговора ще се отдалечи от темата и ще се фокусира върху това, защо вече не съм в агенцията за българите в чужбина. А мен не ми се иска това да се случва. Мен ми се иска всеки българин да знае, че кога